Днес играхме на един нов мод в Майнкрафт, където аз получавах опи предмети всеки път, когато направя какъвто и да е ачивмент, като това може да е намиране на диаманти, влизане в недъра и каквито и да е други ачивменти, включително убиването на дракона. Този мод беше супер забавен, така че не забравяйте да изгледате клипа до край и да се абонирате, опитваме да стигнем 100 000 абоната до края на годината и също правя гивоей за 70 000 абоната, за който може да запишете долу в описанието, линк за клипа е един от първите 4 и също може да последвате тиктока ми, скоро ще качвам втория ми тикток там, така че отидете и ме последвайте. А сега абонирайте се, лайквайте и продължавайте напред с клипа. 3, 2, 1, старт! Нека почваме и там виждам, че има село, което е много добре. Последно време не ни спомняше толкова близко до село, но ето, че този път имахме късмет и също това, което ще искам реално от това село е храна. Но, ако сте гледали интрото, предполагам, знаете, че днес всеки път, когато аз взема някакъв ачивмент, ние ще получаваме OP предмет. Като това означава, че Iron Golem в момента не ми свърши перфектна работа, но нека първо си вземем малко храна. И сме готови сега, дай ми малко дърво, нека си направим предмети и нека започваме да бием нашия приятел. Правим си крафтинг тейбъл и пръчки и... оу, окей, Potion of Instant Heal. Мисля, че това е защото крафтахме крафтинг тейбъл, което е интересно. Нека сега си направим кирка, ще получи ли нещо за това? Не, е, добре. Нека си направим и една брадва и предполагам всичко, което трябва да направя е Еласмен и ето насам нагоре. Опа, не ме би. Добре, и бой. Оп, добре, получихме... получихме две неща, две пауър десятки. Хело? Защо са ми две пауър десятки? Не ми трябва толкова много. Ама предполагам, няма да ги откажем. Все пак, пак е нещо. По-добре от да не получаваме абсолютно нищо. Нека събереме още малко дърво и след това ще е време да вземем камък, защото от камъка, както знаем, има още едно нещо. И бум! Така, взимам го. Оу! Оу! Получихме две неща! Stone Age и Ice Bucket! 24 Obsidian! Подяволите, това е доста добре! Но нека сега си направим и кирка, защото от кирката също ще получим още нещо. Нека просто направим така. Бум! И на кирка 3, 2, 1, бум! О, нещо? Нещо? Добре! Не ми кай... Protection 10! Hello! Това е страшно добре! Добре, също сега нека си направим една Iron кирка и бум! Добре, и бап! Диамант! Един диамант! Чай малко! Получихме два айрон блока сега от диаманта! За начало нещо не беше бъгнало, но накрая получихме адвансмента. Два айрон блока! Какво по дяволите? Добре, знаеш ли какво? Мисля, че това е много добре. Сега, можем да направим още един ачивмент. Просто нека си направим фул броня и просто правим така. И сега, още обсидиан! Имаме 56 обсидиан! Какво е това чудо по дяволите? Добре, предполагам, ще се съглася. Вече имаме почти фул айрон броня, но все още нямам скапана Iron брадва. Аз съм олигофрен, както е, нека съберем малко камък и да си направим една каменна брадва. Правим си каменна брадва и един хол и също нека съберем сега още храна, защото мисля, че ще отползва и нека просто събираме. Оу, тук има пещера, хело? Чува се дали няма ачивмент за взимане на книга? Не. Защо? Вече прекалявам. О, аз тук ще видях, имам ледър панталони. Това означава, че вече сме фул броня. Буквално. Защо подявалите са събрали 4 човека тук? Хелло, какво правите? Тук има едни ледър обувки, но не мисля, че ще ми потребят. Добре, какво може да е, какво може да е следващия чимън, който да взема? Може би имам една идея. Добре, ако намерим лава и ще направя една кофа, би трябвало да вземе ачивмент за лава бакет, нали? Ако не се лъжа. И също ние много лесно в момента можем да отидем в недъра. Тук ще го разбрах. Буквално имам толкова много обсидиан, че без проблем. Когато си поискам, мога да отида в недъра. Там даже има лаво. Окей, всичко е толкова по-лесно вече. Добре, сега всичко, което трябва да направя е да намерим малко кол, да изпеча айрон и да си направим достатъчно за една брадва и кофа. О, хелло, пещера, случайно тук не има айрон. Перфектно, добре. Едно, две, колко много айрон има тук? Цели 8 ли ще бъде? 8, добре. И повече, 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 плиз. Не, добре, 8 пак е достатъчно, 8 пак е добре. Но ми трябва и кол, така че тук някъде случайно има още някоя пещера. О, там виждам камък, мисля, че това там е пещера. Добре, нека просто отидем на там. И да се молиме, да но там има кол, плиз. Окей, това ми изглежда като място, където ще има поне малко кол. Нека се огледам, тук нещо не, ето тук, плиз. Няма как да ми кажеш, че никъде тук няма кол. Добре, ти се шегуваш, някъде ще има. Насам?
Ти се шегуваш. Къде е кола? Няма как. Тук никъде да няма кол. Добре, ще проверим тук след малко. Ето тук някъде. Не! Игра! Не смей! Не смей! Ето тук. Плиз, айде, всичко, което искаме, едно, две, кол. Оп, добре, там има още една пещера, нека се опитаме да видим дали случайно. Тук няма още... О, добре, най-накрая намерихме кол, нека вземем кол. И също, ачивмент? Не. Щеше да е добре, ако имаш и ачивмент за кол, нямаше да бъде зле. Добре, 12 кол, смятам, че ще са повече от достатъчно. А сега нека се връщаме при лава пула, да правим някоя друга печка и да печем айрана. Слагаме крафтинг тейбъл тук, правя и две печки. Инаки слагаме тук, като реално даже няма смисъл да използваме двете печки. Ще използвам само едната. И през това време, може би ще събере някое друго прасе, няма да ни попречи да имаме малко от хубавата храна. Като това би трябвало да е достатъчно айран и вече можем да направим нашата кофа. Така, нека от малко по-далеч да вземем една кофа лава. Току-що! Да не получиме диамантен блок! Ти шегуваш ли се? Сега имаме 10 диаманта! Мисля, че знаем какво ще направим с това! Първо мисля да си направя една брадва, ще си направя един меч и предполагам една кирка няма да навреди! Това ни прави вече толкова опи! Хелло? Добре, просто правим така и вече имаме даже и щит, вече имаме и щит. И ще имаме ли достатъчно? Няма да ни стигне с едно скапано желязо да си направи панталони. Ти ще гуваш ли с мен? Предполагам, нека просто направим портал, като нямам и на идея защо. Като този малък по-реално изобщо не ни трябва, защото аз имам някой друг обсидиан и мисля, че мога да го направи сам. Оле мале, това ще да бъде прекалено зле за секунда. Така, имаме си фул портал. Но нямам с флинт, шегуваш ли се? Тук някъде трябва да има флинт. Hello, езеро. Оп, тук има флинт. Така е, така е, обаче имам малко абсолютно юзен желязо. Нека си направим една лопата, защото смятам, че ще е в полза. И сега, моля се, дай ми просто едно флинт. Едно единствено флинт, искам нищо повече. Оп, перфектно, мерси. И сега реално в момента, в който ние влезем в Нидера, би трябвало да получим още един ачивмент. Но нека изхвърля някои напълно юзлес неща и правим нашата запалка. О, перфектно. Добре, сега всичко, което правя е бум, запалваме го и трябва ли нещо друго от този свят? Опа, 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 не, мислик. Добре, така, със сигурност не видяхте как почти се самоубивам. Нека си вземем храната и нека си вземем обратно печките, като също този крафтинг тейбъл също ще ми трябва. И сега, предполагам, нека просто влизаме в Недъра. Давайте! Така, плиз, тук има ли нещо? Какво получихме като айтъм? Изобщо, получихме ли нещо? Още една instant heal пушенка? Мисля, че е това. Или пък е влязло обратно в другия свят, не съм напълно сигурен, но би трябвало да сме получили instant health. И знаеш какво? Това може да е от полза. Това със сигурност може да е от полза, но нямаше да откажа някой другия литри. Hello? Това там. Само на мен ли ми се привидя фортрес там? Hello? Чакай малко. Да, аз просто съм слаб. Както и да е. Предполагам, нека просто отиваме напред и се някъде. Се някъде ще намерим поне някой друг фортрес или башчен или нещо. Хелоу, приятелю, ти искаш ли да умреш? Монстър Хъндър, чайте малко. Сега би трябвало да получихме още нещо, но не видях какво. Приятели, искате ли да си тръгнете? Дразните ме тук. Не, посмей да ме убиеш. Оле мале, колко съм много. Разкарайте се. What the fuck, колко съм много по дяволите. За малко щях да падна тук. Това изобщо не беше да е добре. Предполагам за следващото нещо обаче. Или ще трябва да намерим башчан или фортрес, за да получим нашият следващ ачивмент. Като имам някакво чувство, че следващият ачивмент ще ни да е сравнително опи предмети. Щом от последното взехме диамантен блок, който е... Оле мале, за малко пак щях да съм убия. По дяволите, аз се изгубих в тази ненормална синя гора. Сигурно ходя тук от 5 минути и най-сетне намерихме края й. Буквално това беше безкрайно. Hello, пигмени. Чува се едно нещо. Има ли ачивмент за това да ме подгонят пигмени? Искам ли да го пробвам? Знаеш какво? Преизлезам от Недъра. Сега ме малко страх. Имам чувство, че стане много зле, ако се пробвам. Нека обаче вземем малко злато, защото можем да крафнем голдингът и съм почти сигурен. Може би не е така, но имам някакво чувство, че може би ще има някакъв ачивмент за взимането на злато или нещо такова. И също кварц, кварц за ли нещо? Трънки и половина. Слагаме крафтинг тейбъла и нека просто направим един голдингът. Бум! Не, аз съм пълен олигофрен, няма никакъв ачивмент, както и да е. Нека си направим още хляб, защото почти всичкият хляб ми свърши. Бум!
42 хляб, смятам, че е добре. И тук даже можете на земята. Окей, мога да се направя още 3 хляб. Мисля, че това е перфектно. 45 хляб ще ми свърши доста добра работа. Нека просто ядем и продължаваме напред. Yes! Най-накрая! О, хеллоу, ти не ме харесваш, нали? Или пък не? Опа, да, не ме харесваш. Искаш ли да се разгараш? Далеч, далеч. Добре. Оу, кросбоу, чакай малко. Кажи ми, че да е стрели. Не, но тук има стрела. Добре, чакай малко. Сега мога да направя тейк ейм. Yes! О, взехме ли нещо? Айрон бок. Айрон боко е? Добре, чакай малко, я ми го дай. Боков айрон, нещо друго, нещо по-интересно. 4 диаманта сме взели. Окей, ето това е сравнително OP. Буквално заради един лък взехме цели 4 диаманта. И сега, като влеземе в фортреса, би трябвало да получим още един ачивмент. Като нека изхвалиме някои юзер с неща, за да вземе да изгори нещо, което ще получим. О, аз дори не е нужно да билдвам, ама... Ходи ли ми се чак до там? Не, предпочитам да ме бутне Блейз в лава, отколкото да се разправям да ходя чак до там. И почти сме до фортреса, само се надявам да ми стигнат боковете. Може ще са точно достатъчно. Просто идам така. Правим така и нека се изкачвам нагоре, моля се, нека стигнат. Плиз, плиз. Така, стигнат ли? Чувам Блейза. Чувам Блейза, който е точно над мен. Опа. А, мисля, че стигна точно достатъчно. Попушихме като айтъм? Не съм сигурен, чайте. Нека продойдем тук. И ти, приятелю, искам да умреш набързо. О, пушихме ли Блейзерот? Не. Искаш ли ти да се разкараш? Зави... Опа, хелло, какво ме оцели? Златна ябълка! Чакай малко! Ненчанната златна ябълка получихме! Хелло! Това е прекалено опи! Това е прекалено опи! Нещо друго? Speed 4? Добре, 32 bottle of enchantinga! Оле, мале! Хелло! Yes, взехме го! Два блейзера и също! Ти, приятелю! Опа! Не! Мислях... Ако тоя приятел ми даде глава, имаме шанс да получим още един ачивмент, който е Spooky Skeleton. Мисля, че така казваше. Нещо такова и ще получиме. Предполагам още един айтъм, така че ще старая да ни даде още един ачивмент. Опа, хелло. Ти искаш ли да не ме биеш, а? Ще бъде толкова полезно. Ще пребием няколко уидър скелетана, обаче докато не вземе тези глави. Трябва ни поне една глава. Хелло, приятелю, ти искаш ли набързо да ми дадеш Блейз родовете, за да мога да хода на фарма глави? И също има страшно много книги, което означава само едно нещо. Ще бъде много добре, ако съберем достатъчно айрон, за да си направим един анвил. Оп, окей, още и Блейз род. Вече имаме 5 остатни, само още 2. Хелоу, ти искаш ли да бъдеш от добрите приятели? И да минеш Блейзрот, така, един, не съм сигурен дали ми даде и... Оу, окей, взехме поне един Блейзрот. Ти, аре, защо не мога да удара? Ей, искаш ли да дадеш Блейзрот? Не, това изгоря. Защо трябваше да гори? Оу, ти си спална, хелоу, приятелю. Не, защо отива надолу, какво ще правиш там долу в лавата? Ти, приятелю, не! Защо трябваше да ходиш там, по дяволите? Добре, знаеш какво? Отказвам се. Този там ще бъде късметлийския Блейз, който ще ми даде Блейз рода, нали? Плиз, моля се, просто отиди на там. Как ще вярваш сега? Добре, още един Блейз род. Не! Така, приятелю, ти искаш ли да бъдеш добър? О, не, получихме глава. Добре, вече имаме 7 близрода, това означава, че сме готови. Единственото нещо, което остана, е да се пробвам да убия един от вас, приятели, и той да ми даде глава. Ти ще бъдеш ли такъв късметлия? Не. То ще бъде уникално трудно, actually. Да вземем глава без никакъв лутинг. Това имам чувство, че ще отнеме време. Оу, хелло. Ти ще бъдеш следващата жертва. Не, защо не даде нищо? Ти пък откъде се взе? Искаш ли умреш набързо? Мерси. Още един приятел. Плиз. Нека ми дадеш капа на глава. Оу. Чест? Окей, какво ще има тук? Плиз, нещо хубаво. Нещо, което да ми дава ачивмент. Трънки и половина. Оу, окей, хелло. Вие сте прекалено много. Ей, не ми скачайте тримата. Хелло? Добре, защо се спамват толкова много? Не, че го отказвам. Със сигурност е по-добре, отколкото да не се спамват николко. Ама когато съм мега опи, защо тогава не се спамват по 40 наведнъж, а? И също, нека набързо разкараме това нещо. И имам чувство, че ще стане нещо лошо, докато той е тук. Така. Ти няма да ми дадеш нищо. Хора, ако тези приятели не взема просто един уидър скелетън скъл, ще се откажа, защото вече стоя тук прекалено много време и не съм взел нито един уидър скелетън скъл. И даже май ще умра. Не. Просто нека се хилнем. Добре. Перфектни сме. Предполагам, ще оставим това с уидър скелетън скъл за друг път, защото нямам чаржът крипър, като това ще ми даде... Ако имахме чаржът крипър точно на мен, това ще да ми даде 100% шанс. Но нямам чаржът крипър.
на мое разположение в момента. Затова предполагам, просто нека се махаме и съм сигурен, че има още много ачивменти, като все още трябва да намерим Бащан. Там съм сигурен, че ще има поне няколко ачивменти, които можем да вземем, като ще вземем крайно обсидиан от там, сякаш се замисля и още доста неща, така че нека просто тръгваме на там. О, не ми казвай, че пак и да скъпа на Синя гора. Не, приятелю, ти искаш ли да бъдем добри един към друг? На три сърца съм. Айде да бъдем добри. Ти, шегуваш ли се? Успяхме да намерим втори скъпан фортрес. Но още не съм намерил тъпашен. Че мако? Това ще бъде ачивмент. Това ще бъде ачивмент. Да. Плиз. Опа, елмана съм. Стреляй. Тъпгаст. О. Не, това ще ще го удари. Ти шегуваш ли се? Добре. Плиз, ела по-наниско. Тъп. Скъпан. Малумен. Гаст. Това пак ще да го оцели. По нещо! Аре бе! Това? Не! Гаст! Само посмей да се криеш там! Не! Елана съм! Виждаш ли ме? Хелоу! Само посмей да си тръгаш! Леле! Тъпият гаст май ме игнорира. И вече са двама! Добре, един от вас няма ли да ме види? Вижте ме, аз тук седа. Най-спокойно чакам да ме убиете. Мразя гаст, това е. Добре, все някъде ще намериме пак гаст, нали? Да се надяваме. Ти акшали се шегуваш. Това е трети! Може ли да намеря един нормален башен вместо трети скъпан фортрес? А? Това ще бъде... Знаеш какво? Това ще бъде много добро нещо. Да намеря башен. Нормален скъпан башен, в който има злато. О, златен бог. О, това е руинд портал. Окей, ами дай това, няма да го откажа изобщо. Ей, златен бог помага. И знаеш какво? Приятели, случайно... Не. Това го искам. Не. Ето и просто злато. Трейдвайте с злато, не с златни бокове. Така. Сега всичко, което искаме, я влезе там вътре. Оп. Добре. Дайте ми крайен купсия. Не искам нищо друго. И всъщност ендърпели. Няма да откажа и ендърпели. Но за 12 злато не вярвам да ви дадете ендърпели. Искам крайен купсия, за да получа безплатен ачивмент. Стрели, добре. Приятели, само посмейте! Да не ми дадете крайен купсия, което е сигурно една от най-честите неща в дропването. Вие се шегувате. Добре, дай ми скъпаните стрели поне. И знаете ли какво? За вас, приятели, аз имам един много хубав подарък. Или всъщност, чакай, ледъра? Случайно ледър да дава някакъв ачивмент? Не. Имам много хубав подарък за вас. Как ви харесва това? Това харесва ли ти? Да си беше помислил да ми даде някой друг крайен обсидиан. Не паше да го откажа. Сетихме се. Добре, най-накрая, приятелю, искаш ли да има смърт? Не, това буквално го погали. Опа, не, не искаш ли да умреш? Плиз, не си тръгвай пак на 200 км. Йес, така, това даде ли ми нещо? Книга, добре, даде ни книга. Хелло, каква е тази книга? Efficiency 10, това е доста полезно. Но все още нямам анвил. Имам стак Bottle of Enchanting обаче. Оп, Code to Risk Destination. Ендърпели? Hello, 8 ендърпели. За това, че направихме Hot Tourist Destination. Перфектно? Това е много добре, actually. Какво е това там? Чакайте малко. Видях нещо. Кажи ми, че... Това е башен! Yes! Това е башен. Най-накрая, какъв е този башен обаче? Кажи ми, че не е единствения башен, който не знам как се прави. Така, нека го гледам. Добре, мисля, че това е този, който бях научил как се прави. Но има още един скъпан проблем. Нямам бокове. Игра, какво ще кажеш да ми подариш някой друг бок? Така, толкова бокове би трябвало да стигнат. И нека просто отиваме на там. Ка, тук сме и долу Зуарда Дейс. Добре, обаче получихме нещо. Хелло, какво беше? Книга ли получихме? Не съм напълно сигурен. Видях, че получихме нещо. Мисля, че са диаманти. Защото вече имам 11 диаманта. Което означава, можем да си направим диамантени легинги. Но диамантени легинги не са ми напълно целта в момента. Искам този брод да се разкара. И мястото, където трябва да отидем, би трябва да е точно там, където е хубавият брод. Ти какво ще кажеш? Да паднеш долу. Така, знаеш какво? Просто вие паднете. Много са! Имам идея. Ям това. И просто, елате себе. Само посмейте. Така, бум. Келеобрут. На къде трябва да отида? На къде е мястото? Загубих се. Ти падни. Така. Не. Чакай малко. Къде е мястото, за където трябва да отида? Така, келеочест. Честа не мисля, че е място. О, златен бог. Да, място е. Но трябва ми другото място. То мисля, че е бащена, който не знам как се прави. Да, мисля, че малко се прецаках. Това ще прекарай до близко до смъртта. Хелло. Трябва по някакъв начин да не виждам теб.
Там виждам още един чест. Нека просто взем честа. Дай чест. Дай чест. Колко златни блока има тук? Оу, цели три? Окей, това е доста добре. И естествено, че има дебело прошо. Ти искаш ли да се разкараш? Не. О, там е тях златен бок. Чакай малко. Hello. Не. Искам просто това. Мерси. Разкарай се. Взе го. Бап, имам 5 златни блока. Къде още трябва да има златни блокове? Hello. Просто искам един нормален златен блок. Толкова много ли искам? Тук нещо? Оп, има чест. Какво има в честа? Useless. Абсолютно useless. Ти искаш ли да се разкараш? Hello? Имам идея. Взимаме те обувки. Слагаме ги. И сега половината от тях не би трябвало да ме нападат. Цяло трябва да би калам. Така, hello. Ти ме нападаш! Ти винаги ме нападаш! Не. Опа. Ви, приятели, сте най-лошите приятели, които познавам. И чакайте да се хила. Опа. Ти откъде се взе? Hello, разкарай се! Добре, на малко съм. Ти искаш ли да умреш? Добре, бум. И ти се разкарай. Разкарай се! Тук нещо. Още злато. Окей. Но само 5 златни блока няма стигнат до никъде. Това беше мястото, което търсихме. Добре. 1, 2, 3, 4 златни блока. Така. Нещо друго. Ето тук. Долу. И трябва да има още. Не. Опа. Hello. Имам злато за теб. Така. Ето. Ето. Виж. Долу. Добре. То на какви наркотици е? Виж си златото там. Hello? Сети се. Нека оберем и това злато тук. Колко много злато има тук, оле мале. То ще му дам направо всичкото злато и ще се опитам да намеря начин, по който да викна пиглините насам. То си няма и на идея откъде влезе. Мисля, че някъде от тук. Но чувам и пиглини тук. Hello! Опа! То добре нърпели! Добре, вие искате ли да дойдете обаче? Така, вижте тук. О, вижте ги къде са се скрили, бе! Виж ги къде са се скрили! Оле мале! Ой, тук има още един златен блок. Знам точно как ще ги накарам да дойдат. Мое. Не. Гледай го то как! То трейда с златния ми блок. Hello? Кой ти позволи? Ева, че събрахме трима. Айде, трейдете на воля. И колко е нърпели имаш тук? Я да ги взема набързо. Вече имаме 16 ендърпели. Толкова бързо взехме 16 ендърпели. Но тук да има някой друг крайнко обсидиан или нещо. О, още ендърпели има? Какво? Подявалите, ние имаме общо още допълнително 7 ендърпели. А още не съм взел крайнко обсидиан. Искам крайнко обсидиан, не ендърпели в момента. Оп, добре, ето ни го и крайнко обсидиан. И получихме ли айтъм? Получихме ли опи айтъм за то? Анвил! Получихме анвил! Yes! Добре, перфектни сме! Оле мале, буквално... Окей. На тези приятели, скоро ми трябва да им свърши златото. Реших да остана да ги шакам, просто да видя колко още неща ще ми дадат. И вече имаме 11 ендър перли, което е доста добре. Бих се съгласил на това. О, тук виждам Spectral Arrows. Нека вземем още. Един стак, мисля, че е добре. И също нека слагаме Anvil-а. Искам да видя какви книги имаме. Имаме Power 10, което не мога да сложа в момента, но няма значение. Също имаме Protection 10, което... Невероятно ще сложа на диамантен chestplate. Но също по-важното нещо. Имаме Efficiency 10. О, сериозно, това става само на Efficiency 5. Защо? Добре, пак, Efficiency 5 е добре, ще го взема. И също нека набързо си крафнем един лък, защото смятам, че ще отползва. Огън, това са ми последните пръчки. Нямам никого повече. Правим един лък и мисля да сложим обратно анвила, който... Оле мале, защо съм го оставил на земята? Така. Нека сложим паре сятка и това ще помогне много. Това е битката срещу дракона. На тези приятели най-накрая им свърши златото и нека видиме. Буквално почти събрах 2 стака ендърпели, които смятам, че си е доста и ще ни стигне за дълго време. Така че предполагам това е достатъчно. Нека просто си правим портала тук. Или пък преди това имам добра идея. Нека набързо се апгрейднем. Набързо ще си направя един диамантен честплейт. И също, защото нямаме панталони, ще си направя едни айрон панталони. Бум и бум. Опа, чайте малко. Всъщност, имам добра идея. Нека пак сложим анвила за последен път. И да му сложим бум протекшън. И трябваше да е 10, ама играта е бъгала на помия и не ни дава да сложим 10. Така че ще бъде Protection 4, което пак е добре, пак е доста добре. Но сега предполагам, вече е време да си направим нашият портал. Ще ми трябва Fire Charger, защото леко май съм се изгубил запалката. Запалваме го и нека просто се махаме. Като сега, не се лъжа. Да, минали сме със сигурност 1000 блока. Hello? Бъгна? Окей, чакай малко, влизаме обратно. Какво паялите стана?
Кикна ни от сървъра? Така, обратно сме. Hello, hello. What the fuck? Игра? Паднах долу. Мога ли да си получа айтъма поне? Не, явно няма айтъм за Subspace Bubble. Но, what? Делфин бъв! Перфектно! Колко сме бързи! И също, опа, крипари. Какво ще кажете да направите? Бум-бум? Айде. И... Тъп скелет. Искаш ли ти да си тръгнеш завинаги? Нека сега просто правиме един най-сай офендъра. Мисля, че са достатъчно. И да видиме. Хелло. Тъпо зомби. Защо? Искаш ли да се разкараш? Просто тръгни си. What the fuck? Чакай малко. Току-що осъзнах нещо. Аз съм получил Totem of Undying. Кога, как и защо? Защо не съм разбрал кога съм получил Totem of Undying? What? Това е прекалено писа да не съм разбрал. Предполагам, ще се съглася. Да? Окей. Totem of Undying. Безплатен Totem of Undying. Нека си сложим айрон обувките. Иначе мисля, че сме перфектни. А, ти. Тъпо чудо. Искаш ли да се разкараш завинаги? Нека хвърлим око. И продължаваме на там. Окей. Тук има прекалено много скелети. Прекалено много скелети. Имам перфектната идея. Но нямам никакво дърво. Защо трябва да има толкова много скелети? Хелоу, не става ли ден най-накрая? Ще изчакам да стане ден, за да тези изроди изгорят. И искам да взема дърво и да си направим лодка. Добре, сега е хубав ден. Нека просто отида. Тъп крипър, разкари се. Искам просто да убия вас, приятели. Така, бум, опа, тъп, скапан. Крипър, добре. И тук имаше още един. Ти, се разкарай. Надалеч. И крипър, я по-добре си стои във водата. Добре. Перфектно, нека просто имаме дърво, като още мога. Правим си лодка и нека просто потегляме напред, като аз не съм сигурен на къде трябваше го. Да, натам, окей. Сега само посмей да се щупиш, плиз. Не бъди лош. Обаче моя късмет. Аз съм пълен олигофрен. Добре, продължаваме напред. И колко съм далеч? Аз съм на 19 000 блока от спауна. Оп, окей, вече виждам земя. Или ми, че това е просто остров и трябва да си продължа пода. Или пък всъщност. Аз имах инста. О, имам спид 4, ама е само за 40 секунди. Не, няма го изхвала сега. Така, какво е това място? Минал съм не повече от 400 блока с лодката. О, естествено, че там ще има село, естествено. Не, че ми трябва, аз имам повече от достатъчно храна. Като реално, аз все още имам 12 изпечени пържоли, които смятам, че ще ми стигнат. Но да, явно тук продължаваме по земя. Нека хвърлим пак. О, what? Надясно? Чакай малко. Аз да не би да са... Това означава, че сме страшно близко. Добре. Тогава всеки момент би трябвало да го намерим. И ако да намерим сега, това ще бъде толкова добре. О, хелло, равин! О, аз обичам моя късмет толкова много. Обичам толкова много моя късмет. Нека това всичкото падне. Чакай малко. Аз обаче имам само кофа за слава. Тук някъде място, къде да взема вода. Не, и не ми се търси място, къде да взема вода. Затова нека просто слизаме долу. Опа, за малко ще се самоубия. Какво има в този чест? Така, Ender Perla. Знаеш какво? Няма да бъде зле. О, Ice Pie, получихме Obsidian. Заради Ice Pie-а. О, не, Creeper. О, да, портал. Добре, чакай малко. А, не, това искам да се разкара бързо. И тъпи мишки. Искате ли да умрете? При да започнете да се размножавате? Така, мисля, че имаш още една. Не, това са всички кукучи има тук. И вече има едно куку, което означава, че аз трябва да направя само още един Айофендър. Бум. Бум! И сме готови! Като вече имам легла, така че проще сложа едното. Нека си имаме респаун поинт, няма да ни навреди. Взимаме лъка, имаме си Totem of Undying, хилваме се. И предполагам, нека просто влизаме. Бум! Тя, получихме още нещо, което не съм сигурен какво е. Още ендърпели! Получихме един стак ендърпели. Един скапан стак с ендърпели. Нека просто отидем така. Вярвам, че дори няма да обърза това. Просто ще използвам ендърпели. Hello. Започвам с първата кула. Бам! Перфектно! Не, тъп дракон, защо стреляш така? Втора кула, найс! И мисля, че това там ще бъде третата. Бум! Окей. Okay. Четвърта! Пета! Шеста! Това даже наби деймич на дракона! Колко ще останаха? Знаете ли какво? Просто правя така. Плиз, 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 плиз! Добре, добре. Окей, качваме се нагоре. Не знам колко е добра идея да си използвам хейбела. Нека не използвам хейбела. По-добре да използваме дървото. Може ли да се хилна? Дракона, ще ми позволиш ли просто да се хилна така набързо? И вече сме тук. Просто правя така. Бум! И мисля, че следващото просто ще бъде щупано. Хелло? Къде отиде тая ендърперла? Как това работи?
О, окей, сега стана. Добре, мога ли сега просто да нацеля това там? Плиз, плиз, плиз. Кажи ми, че го оцелихме. Не, не, със сигурност не го оцелих. Опа, тъп дракон. Какво ще кажеш да не стреляш така? Добре, знаеш какво? Просто ще го щупа с лука. Би трябвало да бъде лесно. Първо щупено и това там е най-последното. Ще успея ли да го щупа тук? Не, не. Това е много зле. Плиз, моля се, нека успея да го щупа така. Това ще бъде толкова трудно. Подявайте, за да го оцеля. Йес! Оцелих го по някакъв начин обаче. Искам да сляза. Просто искам да сляза. Тук е прекалено трудно вече. И драконе, мисля, че е време ти да идваш. О, идваш ли? Не, още не първа. Нека го постреляме. С Power 5 му бия също с доста деймич, като се замисля. Той вече първа. Окей, нека го наспавяме малко стрели, без да оцеля нито една, естествено. Едва му успях да оцеля една стрела, шугуш се. О, добре, така, бой. Нека влизам вътре. И на коя страна съм? Нека има смърт. Бой. Не, той ще тръгна толкова бързо, какво? Шегуваш се? Нека има смърт. Хело? Приятелю, просто умри. Моля се. Оле, мале. Мисля, че му свалихме доста повече деймич с лъка, отколкото с капаната брадва и меч. Но вече ми свършиха стрелите. Това бяха стрелите, нямам повече. Тук обрах още две стрели. Ще ги запазя за накрая. Те пържат. Добре. Окей. Имах преди дракона. Както е, аз съм идиот. О, на коя страна, на коя страна съм? Добре. Нека има смърт. Бум. Не, ти ще гуши се толкова бързо си тръгваш. Какво е това? Пак пържа. Йес. Време. Това ще бъде края. На коя страна, на коя страна? Добре, насам. Нека просто има смърт. Бум. Пия му доста. Йес. Не, той стръгна. О, не. Не, това ще бъде една, две. Сериозно? Там ми отиде последната стрела. Там ми отиде. А, имам още една. Драконе. Яш още една стрела. А, никой не е видял това. О, чай малко, аз имам още две стрели. Какво? Те просто се връщат. О, хело. Мисля, че е време и ти да пърджваш. Нека просто. Какво? Ударих го веднъж и той си тръгна. Ти шегуваш ли се с мене? Буквално го ударих веднъж и той си тръгна. Йес! Това вече е края. Това е края, драконе. Имаш ли последни думи? Надявам се да нямаш. Но, така. 3, 2, 1. Смърт. Шегуваш се с мен? Нямам стрели. Нямам стрели! Ти си тръгна. Добре, ще изчакам споко. Просто ще изчакам. Спокойно чакам. Аз просто се забавлявам тук. Не знам защо го правя. Но просто искам да дойдеш най-накрая. Сети се. Това най-накрая ще бъде и краят на това чудо. Искаш да следваш? Искаш да си поговориме? Прежен път, така да ми каза последници думите. Какви сте? О, да те убия? Окей. 3, 2, 1, смърт! Не, няма пак да стане така! Във въздуха! Точно си тръгваше и аз го ударих. Добре, получихме някакво диаманта за убиването на дракона. Аз съм Давид. И хора, ако ви е харесал клипа, не забравяйте да се абонирате и да лайкнете. И пак ще ви напомня, ако не сте записали за гивъвея, записвайте се, защото не ви остава още много време. Остават ни само 700 абоната до 70 000. Така че, отидете, записвайте се и аз просто правя така. И от мен, чао.